Възлюбени в Господа, брати и сестри християни, днес с Божия помощ ще поразсъждаваме върху темата за търпението и смирението, която съм разгледал по-обширно в моята авторска книга "Смисълът на живота". Ако търпите, Бог постъпва с вас като със синове, защото кой е този син, когато баща му не наказва? Търпението е добродетел, присъща на вярващия християнин. Докато в съвременното общество се наблюдава хронична нетърпимост между човеците, в забързаното ежедневие търпимостта между хората вече се счита за слабост и отстъпление. Повече от прекрасно е, ако около нас съществуват амбициозни човеци, защото те не въодушевяват, но тази амбициозност не бива да е за сметка на духовно-нравственият растеж. Нашият Господ Исус Христос обеща нелек път на тези, които го последват. Защото сам Господ Исус Христос извървя този път. Знаеме, че независимо, че Той е Господ, който е сътворил небето и земята и човека, Той отдаде себе си за греховете на човечеството и биде подложен на унижение за хората. Но Той, брати и сестри, се смири, като по този начин даде пример нам за смирение. Не бива да забравяме, тогава, когато Той се смири и изми краката на своите ученици на Велики четвъртък вечерта. Не бива да забравяме мъките и страданията, с които Той носеше кръста към Голгота. И нека по Негов пример и ние с търпение и смирение да понесем своят житейски кръст, брати и сестри, а не да участваме само в тайната вечеря. Защото благата, които Той ни е дал, са премного. Но в същото време ние не бива да роптаем тогава, когато ни се изпращат страдания и изпитания в този живот. А напротив, с благодарност да ги приемаме като наше изправление, за наше изправление. Казано е в Словото Божие: ние сме слуги негодни, защото извършихме онова, що бяхме длъжни да извършим. Според светите отци, търпението е кротост, а смирението е оръдие. Пример за смирение и търпение са ни дали много свети, мъченици, праведници, но не мога да не отбележа няколко случая от тях. А именно случая тогава, когато светият праведник, свети Теодосий Печерски, отива при княз Язислав в Киев на посещение, като там обаче замръква. Независимо, че князът настоял той да остане, игуменът на Печерският манастир решил да се прибере. И така, князът дал на свети Теодосий една каляска с кочияш, който трябвало да води коня отпред, защото пътуването било трудно и тежко и било през нощта, разбира се. Но вървейки из гората, кочияшът се съблазнил от съвсем обикновеното облекло на човека, който се возил на каляската, и в един момент казал: виж, братко, хайде сега ти да поводиш коня, пък аз да се повозя на каляската. И така той седнал, а свети Теодосий смирено поел пред коня по пътя за манастира. Кочияшът дори заспал. И вече на сутринта, на разсъмване, когато се събудил, видял множество хора пред един манастир, че посрещат този обикновен монах
според него. Започнали да му целуват ръка, а това били хората, монасите и мирените, които излезли да посрещат свети Теодосий, игумена си. Кучияшът се изплашил. Какво ли наказание ще следва от това? Но свети Теодосий го потупал по рамото и му казал: ти беше цяла нощ с мене, придружител, и много си изморен, му казал. Заради това казал: нахранете го и го служете да си почине, защото много е изморен. Ето, братя и сестри, пример на смирение, пример на това, независимо какъв пост е заемал свети Теодосий, как е имал любов дори към този, който малко ли много така се възползва от неговата добрина. Друг пример бих искал да кажа за смирение и търпение е примера с свети Нектарий Егински. Като ректор на Атинската семинария, той бил прочут със своето смирение и търпение. И така, когато трябвало да чака един от служителите му, който бил болен, той е трябвало да извършва неговата дейност. Служителят бил чистач в училището. И когато му вече оздравял, неговата съпруга настояла той да се върне на работа. Но връщайки се рано сутринта, той видял свети Нектарий да чисти училищните тоалетни. Независимо, че бил епископ. Но свети Нектарий му казал: виж, не казвай никому за това, което си видял. Защото аз през цялото време върших твоята работа, за да може ти да се върнеш тук, защото ти имаш многолюдно семейство, за което трябва да се грижиш. Ето, брати и сестри, друг пример на смирение и търпение, от които ние трябва да вземем поука. И нека с тези добродетели да израстваме в духовното поприще, в което живеем. Да израстваме в духовните ценности, защото само смирението може да украси един човешки живот. Амин.